Стотици деца в Асенов градската детска градина Слънце са пили вчера сутринта прясно мляко, което е имало син свят. По-късно бе установено, че в напитката е попаднала отрова за мишки. Бяха взети кръвни проби на децата. Какво показват те, както и каква е реакцията на родителите им? Сега на телефона е колегата Ангел Бончев, от който ще разберем и повече подробности. Здравей, Ангел! Добро утро, Камелия. Добро утро и на всички зрители, които в момента гледат сутрешния блок на телевизия Европа. Паниката, която вчера бе обхванала Асеновград след изключително неприятния случай на лекото натравяне на деца в целодневната детска градина Слънце, вече отминава. 127 възпитаници на детското заведение бяха консумирали за закуска, както и ти каза, мляко, което е съдържало отрова за мишки. Щастлива случайност е факта, че възпитателките са забелязали странния син цвят на млякото, което може би е довело до развръзката, в която няма жертви. В ранните часове на днешния ден аз се свързах с две от майките на натровените деца, като те съобщиха, че днес няма да ги пускат на детска градина, тъй като искат да бъдат под тяхно наблюдение, а и най-вероятно самата градина няма да работи, за да установят компетентните органи произходът на отровата за мишки. Родителите обявиха, че няма да оставят така нещата и ще си търсят правата, за да няма повторение на случая. Тепърва ще търся директора на градината госпожа Лидия Захариева, градския прокурор на Асеновград Димитър Молев за хода на разследването, а и кмета на Асеновград Емил Кара Иванов, за да разберем кой ще поеме отговорността. Така че който се интересува от детайлите по случая, може да следи следващите емисии новини на телевизия Европа. По информация на родителите, с които разговарях, всички деца се чувстват добре, нямат остри признаци на отравяне. Вчера са били взети мерки, като два автобуса са стояли пред детското заведение при случай да извозват децата към токсикологията в Пловдив. На място те са получили медицински въглен и антидота на отровата, което е витамин К1. Минали са и през кръвни изследвания, като те не са констатирали отклонения в показателите. Установено е, че отровата в млякото е СТОРМ, бавно действаща с хемолитично действие. Информацията, с която разполагаме за финал на нашето включване, е, че млякото идва от Мандра в Домлян, като за неговата доставка се е грижила Агенцията по безопасност на храните.